Здравейте всички дами и господа. Така. Там се Георги, предполагам, знам, че ако напълно алгоритъм се кое. Сега. Аз нали, слушам всякаква музика, то е ясно, който вие което е видял, че правят банди изпълнители, ама много различни и разнообразни по стил песни, инструментали на китара и какво ли не. Сега ще направя нещо, което сега не съм правил, може би дори никой друг не го е правил. Малко аз например много ще се стефа, който му хареса да пише, да коментарчета, нали, да прави thumbs up, а който не му харесва, няма така. Сега, песента ще бъде на Симона Загорова и майка Игория, както всички я знаем, така, и моята първа награда, ама в метал. Най-добрата певица на света и най-красивата от тебе, мамо, по-страхотна няма, само че светът не знае май за друго твое най. Не знае, че си най-добрата мама, толкова спокойно ми е с теб, щастливо ми е с теб, да ме зарадваш винаги. Успява, жалко, че не сте измислили награди за родители. Ти първата награда заслужаваш. Ти си моята първа награда, ти си ми голямата радост, ти си ми любимата песен, любовта си ти. Моето момиче голямо, другото за те, не съмнява, диша ми живее, за тебе най-прекрасното си ти. Що рухте? Пауза момент. Аз ще бъда страхотна като теб, певица като теб. Много бърках. Първо ги разбим, после още нищо. Аз сега толкова, че няма по-рано мога пият.